нещо, което научих още в самото начало, когато започнах да се занимавам с това, е, че ако гледаме назад в миналото, това предизвиква доста често такива депресивни състояния, от леки до по-тежки. Когато се притесняваме за бъдещето, това предизвиква тревожност. И затова тук източните мъдреци са казали: живейте за момента. Изключително трудно е за повечето хора. Казват, как така да не мисля за бъдещето. Като тук бъркат ирационалните страхове за бъдещето с това да правим някакви планове, да се опитаме да си организираме дори ежедневието. В много случаи за хората работи именно това. Да си организират ежедневието, което им дава, макар и илюзорно, чувството за контрол, което намалява тяхната тревожност.